Здравейте, аз съм Петя от G-Fishing и отивам към река Въча, където ще се срещна с Венци Христов или Малкия Венци. С него ще направим един риболов на реката, ще търсиме пастърви. Той е там, вече е фанал 10 на бройки, каза, че има активност и затова решихме да се срещнем там и да направим един общ риболов. Така че очаквайте да видим дали ще направим някакъв риболов. С късметлийската шапка съм от Ваню, която ми донася много успех на река Въча. И не забравяйте да се абонирате за канала, това е много важно за мене. По този начин вие страшно много ме подкрепяте, а на вас не ви струва абсолютно нищо. И наслаждавайте се на видеото. Какво става, Маник? Какво става, бе? Здрасти! Ще ги почваме ли? Ще ги почваме, да. Айде, къде ще паркираме? Не, там, ако искаш някъде. Айде, ще е там отдолу на сянка някъде. Айде, да ходим сега да ги почваме. Готови ли сме, Венци? Да. Айде да видим какво ще направим. На една от най-красивите реки, една от най-любимите ми реки. Река Въча. Миналата седмица доста успешен риболов направих, както видяхте от предишното видео. Да видим дали и днеска ще е така успешен, понеже нямаме много време. До 6 часа трябва да се преберем. Сега ще видим какво ще направим. Очаквайте. Опа! Оп! Ето, бе! Една муйничка по педарчета. Опа, ето е първата рибка. Браво, бе! Браво на тебе, бе! Само долу не се държа. Ай, пътувай! Само ние напълни, да ние напълни. Много голям. Брат, ние напълни. Ние напълни се. Няма страшно, Венци. Вземи се смърчай, ево. Това е пече на нищо. Това е топ. Това е 40. Не топ, не топ. Откачи се. Вече. Скъса ли се, откачи се.
Чакай сега, дигни малко нагоре. Уй, пускай! Ей, не! От мене! Пускай! Вътре! Видях, че нещо спря, брат. О, Да, дай малко са. О, що бягане. Намотай въблен. Колко фърлях тука? Е, там отпред. Само сети как тръгна. На нимфата ли? Да. На моята нимфа. Бро. Не да видим. Да го успешно. Тя с много малка главичка, бе. Аз съм на такава фанак на кричаме 50 птици. Ама ти си с двойния монтаж. Затова ги мяташ толкова. Дай сега снимам се. А? Да, гледай обаче. Хубаво, много. Гледай как си. Мъжкар, бат. Чакай. Мъжкарче. Да видим. Ети, вижте хора. Страхотен мъжкар. Оп, чакай. Чай да покажем по-хубаво. Ево, чакай, че аз. Ети. Страхотен мъжкар, хора. Перфектна риба. Ай, пускай. На нимфт. Е много се откача да е. Да. Страшна красота. Това е направо... Давай, пускай. Венци, какво? Приключихме за днеска. Да, беше супер. Риболова. Пишем го успешен. Успешен, да. Ти нахака 200-300 рибки. Бати Петю пак арти с 4-5 рибета. И то половината откачени. Ти пъна. И така риболова го пишем успешен все пак. Но другата седмица ще дойдем пак да пробваме. Да. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала Мисля с камбанката, дарете един лайк и очаквайте следващите ми видеа. Чао и до скоро! Чао!